Здравейте хора, аз съм Неда и днес снимам клип за моята колекция от гланцове. Това са гланцове на достъпни цени. Да, наложи да изхвърля много. Наложи да изхвърля 5 гланца, защото се бяха свършили, един се беше щупил. И да, аз съхранявам своите гланцове в една дървена кутийка отзад с розичка. Много сладка, много ретро, което много ми харесва и да. Първия гланц, който ще ви покажа е детския гланц на H&M. Той се отваря и ето тук се мажеш с пръстче. Аз лично използвам четка, за да се намажа този гланц, който се маже с пръст. И да, иначе много хубаво омазнява, обаче мирише на крем за ръце. Едното не е хубавите с билките, а те е гадните. Дето на нищо не мирише. И да, иначе опаковката му е много сладичка, да се пише Либаумче. Следващото нещо е на Nivea Fruit Shine. Моята е с ягода, отваря се много лесно. За съжаление на мен ми е останало малко и трябва да си купа нов. После имам този гланц го направих сама, изглежда по ето този начин, шарене. Просто си взех и купих един гланц и отрязал го. Това беше от магазин за едно левче. Просто някакъв гаден гланц с 50 стинки и отрязал го. Да. На Алверде лип балсамчето кренбери кирше. Не знам дали ми разбирате, понеже на немски. Да, на мен тук малко ми се отчупи от това, но много хубаво мазнява, не пуска цвят и е много хубав като цяло. После имаме Lip Balm от H&M. От дамската част, не от детската. Много хубав. Аз го наричам Нигасбаум, защото негрите са големи устни. И да. Следващите две са червила. Едното е червило на... мисля, че беше на Golden Rose. Не знам от коя серия е. Той е телесен цвят. Веднага ви го апликейшвам. Почти нещо не се забелязва, защото е телесен цвят. Вече ми се изчупил. Другото е на Фламар от серията им Pretty, най-новата серия. Cream and Glaze е моя липстикчето. За нещастие от него ми е останало малко. Макар да обаче ми стигне да много. И да. После имам още две неща от H&M. Два липглосчета. Две са, защото едното беше на мама, обаче тя не го искаше. После имам на Фламар от старата им серия. X-четата. Те са много по-хубави от тези. На iOS, защото като ги завъртиш няколко пъти, те се отварят отдолу и става да си го мажеш с пръстче, така че за мен по-добрия вариант е Фламар. Обаче вече не ги произвеждат, така че да. После имам едно балсамче, мъничка кутичета от българска роза, обаче въобще не мирише на българска роза, мирише на карамел. После имам две балсамчета, които си направих самичка. Едното е това червеничкото, а другото е ето това, пастелено розовото.
не пускат въобще цвят. Много са хубави. Да. И последния ми балсам е на Nivea Lip Butter с ванилия и макадамия. Много е хубав. Аз го махнах, защото трябваше да го отворя. Отваря се малко по-трудничко, но иначе е много хубав, и той омазнява много хубаво. И да, ето както виждате, кутията вече е празна. Няма нищо. Да. Ето това бяха моите гланцове. Те са 15 на брой. Надявам се клипчето да ви е харесало и ако е така, дайте палец нагоре. Също ще ви помоля долу в коментарите да напишете дали искате да направя видео как съм си направила лип балсамчетата. И да, това беше от мен хора. Чао, чао!